Сега ще разгледаме още най-забавна книжка. Това е книжката на колела, автомобилчето. Това е нещо средно между книжка и играчка, защото има отдолу колела, виждате. И реално е доста забавна. Даже и като играчка, ето така. Сега не знам дали се вижда. Ето. Между другото е сравнително стабилна. При положение, че все пак е книжка. Децата се радват. Сина ми лапа тук тези колелета. Аз му давам, защото те са сравнително големи, вижте. Не мисля, че има риск от задавяне. Другото интересно на книжката е тук тази лепенка. Сина ми се радва, малките деца се радват тук пипката, тази груба повърхност. И изобщо не е лоша книжка. Нещо, както казах, като играчка. Така, историята е нищо особено. Ма какво може и да очаквате от нещо, което все пак идеята му е тук с колелата да се занимава децата. Разправя се за автомобилчето Брум, което помага на тези мечки да си пренесат багажа. И тук интересното е този път, който проследявате с пръщче и детенцето проследява от тук, че се движи автомобила. И те заминават на почивка. Ето, о, колко е стръмен хълма, трябва да се изкачи нагоре. Натоварен. Така, дреж се, Брум. Казва мама Меца, ето нагоре, слизаме надолу. Фиу, успяхме да слезем, преминахме хълма и отиваме към морето. Това е цялото нещо. Няма никаква особена история. Идеята е, казах вече, просто да го ползвате за играчка и тук евентуално да проследявате пътя с детето. Готино е изрязана книжката в опит да бъде като автомобилче. На издателство Фют. Единствената ми критика, то не е критика, ми по-скоро внимание към детайла, който може да бъде малко по-добър, е, вижте сега, тук е преведено обичам мед на български език. И така, нали, аз очаквам по този начин да бъде из цялата книжка. Да, обаче, като отвориме, всъщност, тук не са си направили труда да го напишат на български. I love honey. Место обичам на български. Това е малко дразнещо, но от друга страна книжката е окей, като играчка. И така, има още, пише за деца над 10 месеца. Сина ми на 8, близо 8 си играе преспокойно. Не е тежка, не е опасна книжка. Казах, че има и други от тая поредица. Ще ви покажа още една в следващото видео.